Здравейте, географи! Днес ще разберем кои нации пият най-много бира на човек от населението. Консумацията на бира на човек разкрива много за културата и традициите на една страна. В някои места хората пият бира вместо вода по време на обяд. Хърватия пият около 94 литра средно годишно. Тя е една от най-бързо изкачващите се в класацията. Хърватия вече е в топ 5 благодарение на туризма и растящата популярност на местната бира, особено по Адриатическото крайбрежие. Ирландия, родината на Гинес. Ирландците пият малко над 100 литра бира годишно на човек. Пивоварната в Дъблин е основана още през 1759 г., а бирата е дълбоко вкоренена в ирландската култура. Литва. Около 103 литра на човек. Изненадващо високо място за балтийска страна, но с богата традиция в пивоварството и все по-популярен местен крафт. Австрия. С около 107 литра Австрия заема стабилно второ място. В страната има над 350 пивоварни, а интересът към занаятчийската бира расте всяка година. Чехия. Около 152 литра годишно. Чехите са номер 1 в света по пиене на бира вече над 3 десетилетия. Това е повече от една бутилка на човек всеки ден. В ресторантите често бирата е по-евтина от водата, а стилът пилзнер е създаден именно тук, в Пилзен, през 1842 година. География. Къде е България в тази класация? По последни данни, България заема около 22 място в света с приблизително 74 литра бира на човек годишно. Това е повече от средното за света и ни поставя в топ 25. Най-популярни у нас са лагерите, а през последните години се развива и крафт сцената, особено в София, Пловдив и по морето. Повечето от топ 10 държавите са в Европа, което показва колко дълбоко е свързана бирата с европейската култура. Намибия е най-напредналата африканска държава в класацията с около 90 литра на човек, като влиянието идва от германското колониално минало. За сравнение, САЩ и Австралия са значително по-ниско в класацията. Най-големият пазар по обем е Китай с над 187 милиона килолитра за 2023 година, но с ниска консумация на човек и затова не попада в челната петица. География. Това са най-големите любители на бирата по света, от Пилзен до Дъблин. Коя страна ви изненада най-много? Пишете в коментарите. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, споделете, дайте лайк. На здраве и до следващия път!